Група от 245 души, търсещи силните усещания, се завързаха с въжета и скочиха заедно от 30 метров мост в опит да подобрят рекорда на Гинес за масово скачане с въже от подобно съоръжение. Опасното, но вдигащо адреналина събитие се състоя близо до Сао Пауло. Участниците носиха бели каски, а коланите им бяха проверявани многократно от организаторите, тъй като сглобяването им изисква специални умения. След като здраво бяха завързани, участниците бяха спуснати от моста, като те успяха почти едновременно да се залюлеят назад-напред и да имитират вълни. След това бяха спуснати във водата и трябваше самостоятелно да се изкачат с въжета към моста. От рекордите на Гинес още не са казали дали опитът е успешен и е подобрил предходния, който обаче е неофициален и е поставен в Твер, Русия през 2012. Със сигурност обаче този брой хора надминава другият опит на Бразилия, който е от миналата година и е с 149 участници.